Вие сте на територията на Среднощен експрес на вълните на програма Христо Ботев. Точно в този момент ще ви представим първото издание на новата рубрика в нашето предаване. Тя е със заглавието «Запомнете това име» и ще бъде подготвена от една от най-талантливите актриси в българския театър, Весела Бабинова. Два пъти месечно, т.е. през седмица, тя в рамките на тази рубрика ще ви среща с интересни хора, ще ви разказва за вълнуващи културни събития, ще изразява своята позиция като млад човек, творец и гражданин за важните животрептящи въпроси, свързани с изкуството. Или казвам с две думи, ще ви забавлява и трогва така, както само тя може. Истинско щастие е, че ще мога да работя с един от най-скъпите за мен приятели и изобщо хора в живота ми. Така че без да губим повече време, от тук нататък ви оставям в прекрасните ръце на Весела Бабинова и това, което ви е подготвила в днешното първо издание. Веси, здравей, добре дошла. Здравей, Данчо, добре заварил. Много съм щастлива, че сме заедно тук. Такова представяне. Аз много се развълнувах и без това вече се вълнувах на идване. Какво остава пък сега? Много благодаря за тази покана. Щастлива съм, че сме заедно. Щастлива съм, че съм в твоята компания. И надявам се и за нашите слушатели също да е приятно това, което ще чуят. Като първи наш брой на тази рубрика, запомнете това име, аз съм поканила актрисата Христина Караиванова, която е част от трупата на Малък градски театър Зад канала. За мен е изключително важно точно тя да е първия наш гост, тъй като нейното име определено трябва да бъде запомнено и съм щастлива, че тя прие нашата покана, защото по принцип не е от хората, които много обичат да дават интервюта и обикновено се опитва да отклонява вниманието от себе си. Само че аз я притиснах въгъла и тя не можа да откаже. Христинка, здравей! Здравей, Весе! Здравей! Много се вълнувам, че съм първият ти гост. И аз също. Вълнувам се и за това, което започваш в радиото. Здравей, Данчо! Здравей, Хриси, благодаря ти, че си тук. Аз също много благодаря за тази покана. Желая на добър час първо на теб. Много благодаря. Като моя много скъпа колежка и приятелка в театъра. Аз съм много щастлива, че мога да кажа същото. Също искам накратко да ви кажа, че Христина е завършила класа на професор Крикор Зарян. Това е последния му клас, асистент Тодор Колев. Нали така? Да, и Елисавета Сотирова. Елисавета Сотирова. Вече много години е част от трупата на Зад канала. Има доста награди, номинации. Искам също да спомена, че това е една от актрисите, която почти, да не кажа, изобщо няма сезон без разпределение. Ето сега, още сме октомври, тя вече има две премиери, представете си. На 15 септември се състоя премиерата на Фицрой под режисурата на Явор Гърдев, текст Жорди Галсеран, световна премиера. И съвсем малко след това беше премиерата на Неда Соколовска «Очите на милиони», където става дума за едно реалити шоу, което преди години беше по националния ефир. Да. Кажи... Извинявай, ще прекъснеш. Моля ти се. Като преди това Шекспирина, макар и да влезе в другия сезон, да беше в края на другия сезон. Нали така? И за него ще говорим. Да. Всъщност те се паднаха три едно след друго. То... Ето. Вижте за, въобще за каква заетост говорим. Да, Шекспирин по време на пандемия пък е предшестващото ги представление под режисурата на Теди Москов. Изключително забавно и много думи могат да се кажат за това представление, но първо нека да се спрем на Фицрой. Да. Нещо много интересно, което тя ни каза на идване на мен, че там не гониш резултат, а просто съществуваш. Кажи нещо повече за работния процес и защо всъщност това представление те кара да се чувстваш така. Ти каза, че преди за никой друг процес, в никой друг процес не си се чувствала така. Да, точно така. Преди смъртта си моя професор Крикор Зарян каза: знаете ли какво? Имам чувството, че бъдещето на съвременния театър, това е смяната на чипа.
Това е смяната на мисленето. Достатъчно е актьора да заяви себе си само с един, че е играещия човек, само с шапка, само с елемент от костюм. Всичко останало е въпрос на мислене. Мисля, че с Явор Гърдев постигнахме точно това в последния ни процес. Те е нареченото превъплъщение, което в крайна сметка аз усетих с истинския живот на сцената, който беше една история, изживяна от началото до края. Такова нещо не ми се беше случвало от години. Мисля, че дори ролята беше писана за мен. Това, че така се почувствах. Така се почувствах под неговата режисура. И естествено в компанията на Анастасия Лютова, Ирини Жамбонас и Катерин Старейшинска. Страхотен квартет. Да. Точно така. Пожелавам на добър час. То е много трудно човек да отиде да го гледа, така че ви съветвам, ако искате да го гледате, си може да си запазите и по телефона билети, и изобщо давайте, че хората се тълпят. Със сигурност е, може и пресилено да се каже, но направо си е благословия да репетираш човек като Явор Гърдев, тъй като с неговия аналитичен ум и безкрайни идеи всичко ти се струва, може би, много лесно и няма като невъзможни неща за актьора. Има ли нещо такова? Има. Всичкото е вярно. Всичкото е вярно. Абсолютно всичкото е вярно. Удоволствие. Бих казала, че нива наистина в българския театър. За мен той е каймак на българския театър. Трябва да му кажем да си го пусне в интервю, да, така да му стане, да му стане приятно и да, ние така хубаво да си... този режисьор. Наистина. След това обаче пък следва за теб нещо съвсем, съвсем различно. Очите на милиони с режисьор Неда Соколовска. Да. То пък няма нищо общо. То няма нищо общо, точно така. Това е вербатим театър. За мен той е експериментален театър. Mm-hmm. Интересното в него е, че си проводник между истинския глас. Който чуваш в ушите си, нали така да кажем за нашите слушатели, че това е вид спектакъл, който ти си взел предварително интервю от човек, когото ще играеш на сцената, и в момента, в който започне представлението, на запис в ухото ти се пуска въпросното интервю и ти говориш заедно с него. И не чуваш всъщност това, което се... Точно не чуваш така. Гласа си, защото чуваш гласа в слушалката. Едно от сетивата ти, лишен си от едно от сетивата си, това е слуха. Да. Което е доста странно, защото нямаш диалог никакъв с публиката по този начин и нямаш реална представа, те реагират ли или не. Това плюс ли е според теб? Понякога да. Ако не реагира долу, никой да, не супер. Да, особено в началото, когато представленията са нови, когато са, как да кажа, когато актьора се чувства не готов, има много голям процент сценична треска. Какво ти е омръзнало в българския театър и какво би искала, нека за финал да кажем, защото сега като първа рубрика да не се разпростираме прекалено много, какво би ти се искало на теб да се промени в българския театър и ти е омръзнало да виждаш в него, тъй като заговорихме за твоя професор и... Да, омръзнало ми е да виждам да се правят представления, е така заради това да се направи представление. Омръзнало ми е да виждам да няма концепция, да нямаш какво да кажеш, т.е. да не изпитваш необходимост, и то много голяма необходимост да правиш театър. Мисля, че пандемията по някакъв начин възроди сърцата ни в това отношение. Много съм щастлива, че ти беше моя първи гост. Уважаеми слушатели, накратко, но пък с подробности, много-много благодарим на Йордан Георгиев и изключително много благодаря на Христина Караиванова. Запомнете това име. Елате да я гледате в Малък градски театър зад канала. Тя ще ви очаква и благодаря на всички наши слушатели.